Той е най-популярният египтолог в света. Участва в почти всеки филм на тема Египет в популярните канали Discovery, History Channel и National Geographic. Захи Хауас се смята за откривател на гробовете на строителите на пирамидите в Гиза. Отрича теорията, че те са построени от извънземни цивилизации. This is not true at all. Това е абсолютно невярно. Аз открих гробниците на строителите. Те са египтяни и не са били роби. И не само това. Ръководител е на екипа, изследвал мумията на Тутанкамон. Преди години той обяви, че най-прочутият в света фараон е счупил тежко крак, получил инфекция и това е причинило смъртта му. Нетърпелив го питам, съществува ли проклятието на фараоните. Хората вярват, че действително има проклятие, защото човекът, който открива гробницата на Тутанкамон, лорд Карнавон, умира след 5 месеца. С проклятието на Тутанкамон се сблъсква и самият той. Взехме мумията, поставихме я в скенера за изследвания и той спря изведнъж. На връщане за Луксор на Косъм успяват да не прегазят дете на пътя. Продължавайки в долината на царете, сестрата на египтолога се обажда, че съпругът ти е починал. Пристигайки пък му съобщават, че министърът на туризма е получил инфаркт. А когато дадох интервю за японската телевизия пред гробницата му, точно в този момент се появи буря, хвърчеше пясък. С усмивка споделя обаче, че истинското проклятие е, че всъщност то не съществува. На времето кръците, които са осквернявали гробниците, са умирали вследствие на микробите, които са се развивали в мумиите, които най-вероятно са носили смъртоносни болести. Идентифицирането на мумията на Хатшепсут, първата жена фараон в Древен Египет, също е откритие на египтолога. Доказва, че тя не е умряла от насилствена смърт. She was fat. Тя е била дебела, починала е на 55. Била е болна от диабет, но е умряла от рак. Никой не я е убивал, както пише в учебниците по история. Много активно търсим гробницата на Клеопатра и Марк Антоний. Извършваме сондажи и смятаме, че сме изключително близо до разкриването й.